Здравейте, приятели! Вие гледате Zoom с мен Ванчела, до мен е Поли Генова, с която сега ще си поговорим за страхотното и ново колоритно видео към Perfect Love. Здрасти, Поли, как се чувстваш? Здрасти! Развълнувано е, меко казано. Някакси така, като видиш проектът вече готов, финализиран и като се замислиш на какви красиви места си бил, и много, много е вдъхновяващо. Даже понякога гледам и си казвам, яу, наистина ли сме били там, наистина ли това... Левкада. Да, точно така. Левкада в Гърция, страхотно място. Как решихте това да е дестинацията за снимки на видеото? Понеже това беше моето първо посещение на острова, бях чувала от приятели, че наистина е невероятно изумително, че е супер за сърф и че има невероятно красиви гледки, скали. И въобще е много живописно. И като се чудихме къде можем да отидем максимално оперативно, нали, с екип, къде бихме могли да отскочим, и макар че е началото на май, да изглежда много наистина истинско лято, да. И разглеждахме снимки на различни места, решихме, че ще пробваме с това, макар че времето беше много колебливо. Изтеглихме си специални апликейшени да гледаме дали ще вали, няма ли да вали. Изглежда страхотно, абсолютно лято, оцелили сте го. Имахме сериозен късмет, трябва да призная наистина. Колко време ви отнеха снимките на видеото, колко време останахте на това прекрасно място? Два чисти снимачни дни имахме и около два дни чисто логистично, за да пътуваме, да пристигнем, да намерим локации. Горе-долу бързи бяхме. Чето ми направи впечатление, че на английски език. Разкажи ми повече за него, за композицията, за текста, кой го направи, как реши да е на английски. Чуща екипа, не са българи. Между другото, нещо, което никъде не сме казвали, понеже решихме последния месец и нещо, решихме да пуснем нещо като конкурс в социалните мрежи, в моите профили, че търсим нови песни и нови автори, които биха искали да работят с мен и екипа ми. И всъщност едно от тези предложения се оказа на един много талантлив композитор, който работи с едни от най-големите западни лейбъли въобще навънка, и базиран е в Париж, и всъщност ни изпрати нещо много приятно като звучене, нещо, което точно това беше посоката, която търсихме. Набул се казва той, това му е артистичният псевдоним, и много бързо, много точно работихме заедно. Той предложи, понеже аз бях решила, че искам на английски език да направим парчето, заради всички тези хора, които ме слушат извън България, които искаха да чуят нещо, с което да разберат. Чупим границите в крайна сметка. Точно така. И той предложи много талантлив текстописец, който е ирландец и се казва Михайло Кейн, с много интересно първо име. И всъщност колаборацията доста бързо се задвижи, макар че всеки имаше своите си ангажименти странични, но аз бях решила, че искам да го пусна преди финалите на... И успяхме! Супер, добре. Мислиш ли да го сложиш това парче в някакъв албум? Работиш ли по такъв и дали да го очакваме скоро по магазините? Определено, точно това ми е целта, и заради това продължаваме да събираме композиции и песни, с които можем да завършим целият този проект. Но още много малко остава и се надявам, че до края на годината ще го имаме вече в ръцете си като физически предмет. Добре, мислиш ли да има още парчета на английски език в албума, или това ще е така едно лирично отклонение, или ще има една обща тема, която ще ги свързва по някакъв начин на песните? Честно казвам, не съм решила със сигурност, а и така като обсъждаме с екипа ми, понякога, даже в повечето случаи, когато една песен е написана и замислена на определен език, впоследствие много трудно би могла да се, да кажем, преведе или пък да се направи друг текст. Рядко на самата песен ни отива. Примерно, съм почти убедена на 90%, че на Perfect Love български език просто няма да и седи по този начин, защото заради самия бит и въобще настроението вътре няма да е същото, ако е на английски. Но защо не да има още песни на английски? Със сигурност ще има и на български. Да. Добре, а колаборация обмисляш ли да правиш? Дуети, може би нещо да ни кажеш така от кухнята по време на създаване на албума от студиото? Точно това щях да продължа, между другото, ти буквално ми прочете мислите. Имаме една идея със сигурност, която е много интересна, и нещо, което не е правено с мой любим приятел и колега. Няма да казвам от какъв пол е. Да обсъждаме в момента, трябва да си харесаме песен. И
или може би пък да я напишем. Не сме решили още, но е нещо, което не е правено до момента, особено в колаборация с другия човек. И е готино и нямам търпение да се реализира. Здравейте, аз съм Поли Генова, а вие гледате телевизия The Voice.